към социалните мрежи. От страна домакините споделиха един любопитен клип със своя талисман Фортуна. Както знаете, орелът преди всеки един домакински матч на разградчани прави своя полет, но рядко имаме възможност толкова близко да видим това величествено животно. Нашата Фортуна, така е заглавена, очевидно са човек, който полага най-основни грижи за нея, тъй като виждаме, че тук страх няма. Мен лично със сигурност би ми било страх толкова близо да се приближа до самата Фортуна, но да, към този момент на стадиона носи успех на разградчани. Следващото видео, което ще ви покажем, е как в тима на Орлите отпразнуваха подобаващо рождения ден на новото си попълнение Ивайло Чочев, който вчера навърши 31 години. Мой набор се оказва Ивайло Чочев. Си разкривам годините, нямам проблем с това. Но по традиция, знаете, той минава през един тунел, потупан съответно от своите съотборници. Ако нямаме възможност да го видим, няма проблем. Имаме възможност да го видим. Мисля, че във всеки един отбор по традиция така се празнуват рождените дни. Да, вече стана традиция, абсолютно. Така, и ще се разделим с един скъп момент, който пък Атанас Илиев сподели в социалните мрежи. Предполагаме, че това е важен за него човек. Игра на традиционното домино. В крайна сметка важно е да има и такива моменти за семейството, предполагаме. Така,